Какво накара фондация Русеград на свободния дух да подкрепи един проект, обърнат към 3D рисуването? Международният фестивал 3D светове в градския щрит на Руса е един проект на Сдружение Асоциация Европейски младежки път, който е подкрепен от община Русе, финансиране по програма Култура на община Русе и от фондация Русеград на свободния дух. Той е резултат от едно ефективно партньорство. В продължение на 4 дни на площад Свобода в центъра на Русе ще бъдат разположени 4 творчески ателиета, в които ще работят художници с международна известност и местни млади творци. Те ще обогатят културните традиции на Русе, като създадат екстравагантни форми на изобразителното изкуство и то градска среда. Тъй като тенденцията е да се излезе от залите, от галериите, тенденцията е да представим едно улично изкуство. Едно твърде нашумяло напоследък изкуство, изискващо техниката анаформизъм. В случая става въпрос за изображение, което създава илюзия за триизмерна обемна картина, която е гледана от определен ъгъл. И нещо любопитно, изкуството на анаформизма е възникнало в Китай и е пренесено в Европа още през 16 век. Твърде добра е италианската школа и ние сме щастливи, че имаме нейния представител в лицето на Вера Богати, точно в Русе. Другите ни специални гости са Рубен Понси от Холандия, Триана Гарсия и Карлос Гарсия от Мексико, които са брат и сестра. 3D рисуването ще се осъществява с подбрани от тях биологични багри на конкретни производители върху специален линолеум. Произведенията ще останат собственост на община Русе и ще могат да се преместват и в закрити пространства, като административни сгради, молове. Всеки от художниците ще бъде и ментор на двудневна академия по 3D рисуване за деца и младежи от града и страната. Да разбираме, че този проект всъщност залага и на споделянето и на обучението на младежи от Русе. Точно така, като в тази двудневна академия, която разкриваме паралелно с техните рисунки, които те ще представят, ще се осъществи на 8 и 9 юли, като в 3D работилниците и ателиетата ще участват млади художници от специализирания клас на Националното училище по изкуствата професор Ветелин Стоянов, деца от други русенски училища и от детските градини. А на 8 юли от 17 часа ще отправим още едно предизвикателство към децата на Русе. Те ще имат възможност да покажат своите умения в конструирането, като направят сами фигури и сгради в триизмерен образ. И понеже винаги, когато говорим за съвременен стрит арт, има и една по-резервирана група от по-възрастни хора, които са склонни да разтълкуват съвременното градско визуално изкуство като цапане, в това число и графитите. Ще успокоите ли хората, че под никаква форма този проект пък няма да засегне визуализацията на Русе? При всички положения няма да засегне визуализацията на Русе. Напротив, сивата градска среда се превърне в една цветна картина и то без да се засяга конкретно настилката или конкретна сграда. Те се рисуват върху линолеум, както споменах, т.е. самите рисунки ще бъдат и преместваеми. Така че просто ще внесем повече цвят в сивото ежедневие на русенци, надявам се, и това да бъде оценено подобаващо. Впечатленията ни към момента са, че русенци възприемат и, разбира се, и гостите на града, това доста добре. И понеже вече по света познаваме не един и двама графити майстори, които са всъщност високо оценени и след десетилетия техните графити струват дори милиони, обмисля ли община Русе варианта да задели такъв тип пространства за подобен тип 3D рисунки, така че да може да се възползва от тях, експонирайки ги някъде и за постоянно? Може би трябва да направим разграничение между графитите и вида изкуство, което се предлага тук в Русе, в рамките на този фестивал. Тук предлагаме една нова техника. Техниката на анаформизма. Рисунките няма да са върху определени сгради, а ще са върху поп. За бъдеще е възможно да помислим и по този въпрос. При всички положения обаче обмисляме това пилотно издание на този фестивал да се превърне в традиция и да разширява своите мащаби.